Здравейте хора, трета част от изследване на изоставено училище в село Горно Царъване. Нашата приятелка мери сили с този дъб. Мериме, да? Вижте сега, аз... страх ме е малко. Цветина! Чакайте. Хора, качихме се на този дъб. Не, Цветина! Много е яко. Защо? Цветина! Дошли сме тук да изследваме, а не да играеме. Вътре няма да се каже, защото... Вътре няма да влизаме, защото е много страшно. Много. Много бързо свършват частите, така че отивайте.